Всички наши ревюта са направени от гледната точка на обикновен потребител, в този случай моята гледна точка. Сайтовете, които оценяваме, нямат участие в ревютата и не могат да контролират каква е нашата оценка. Напълно свободни сме да кажем каквото мислим. За повече информация, вижте пълното ревю на bookmaker-ratings.bg. Здравейте! Ето как може да вземете вашия първоначален бонус при първа регистрация в Bookmaker Bet365. Като за начало ви съветвам да посетите сайта Bookmaker Rating. В нашето меню в ляво на сайта има раздел бонуси, оттам може да изберете начален бонус. След като видите всички начални бонуси на букмейкерите, стигнете до избрания от вас бонус, в случая този на Bet365. Натиснете върху зеления бутон "Получи бонус код", където ще бъдете прехвърлени към офертата и бонусите на Bet365. Като за начало искам да ви кажа, че букмейкера Bet365 предлага 3 начални бонуса: за спорт в размер на 100% до 100 лева, за казино под формата на 50 безплатни завъртания и пакет промоционален приветстващ от 365 евро за покер секцията. За да вземете начален бонус, трябва да преминете през процеса по регистрация, т.е. да отворите вашата нова сметка. Как става това? Вече ви дадох съвети в друго наше видео в YouTube канала на Bookmaker Rating. Но и тук ще мина бързо през формата за регистрация. Към нея трябва да преминете след натискане на бутона "Вземи бонус" и оттам виждате след това бутона "Влез в сайта". От тук ще трябва да започнете и вашата нова регистрация през бутона "Нов клиент". Ето набързо и полетата, които трябва да попълните, ако отваряте новата си сметка. Лични данни, след това данни от вашите документи за самоличност, контакт, след това адрес, след това потребителско име, парола. Стигате и до полето "Бонус код". То е много важно, но не е задължително, както е написано в полето. Аз ви съветвам да използвате нашия бонус код BRATINGS, при който може да се регистрирате заедно с него. Така ставате част от нашата платформата на Bookmaker Rating, но уточнявам, че бонус кодът не променя и не увеличава по никакъв начин стойността на първоначалния бонус, нито пък на последващите бонуси, които ще вземете от Bookmaker Bet365. Сумата и сумите на бонусите и това какви да бъдат те са право само единствено на Bet365, но не и на Bookmaker Rating. Когато имате готова регистрация, при която сте използвали промокода BRATINGS, трябва да извършите първи депозит, за да може да вземете първоначалния бонус. Първоначалният бонус се взима след като отидете на вашето място за акаунта, след това отидете на банка и оттам намерите мястото за депозит. За да вземете първоначалния бонус, било то за спорт, казино или покер, ви съветвам да депозирате с дебитна или кредитна карта или с банков трансфер. Само с тези два метода за депозит може да вземете един от първоначалните бонуси, които ви се полагат като нов играч. За всеки един от останалите методи ePay, Skrill, Skrill OneTap, NetTeller, PaySafeCard и така нататък няма да може да се възползвате от началната оферта. След като сте направили вашия първи депозит, вече отговаряте на условията за първоначалния бонус. И от тук насетне може да ви запозная с детайли с бонус офертите. Отивате на оферти и тук може да разгледаме първо оферта "Нова сметка". Тя е бонус 100% до 100 лева в секция "Спорт". Минималният депозит тук се изисква 10 лева, а максималната сума на бонуса е 100 лева. Така че дори да депозирате повече, например 150 или 200 лева, максимумът, който може да вземете като бонус е 100 лева. След първоначалния депозит трябва да направите квалифициращи залози на стойността на вашия първоначален депозит. Изчакайте тези залози да се уредят. Единственото изискване при тези залози е да бъдат, поне един от тях да бъде на минимален коефициент 1,20. Може и по-висок. За кратко време след уреждане на залозите ви, вече ще разполагате с парите от бонуса, които може да използвате. След това, във фиша, когато залагате, просто избирате опцията "Използвай бонуси за залози". Важно! Имайте предвид, че може да не изискате офертата за начален бонус веднага при регистрацията, но имате срок от 30 дни след регистрацията, в което да го направите, ако все пак искате да вземете бонуса. Ако сте решили да използвате не спортния бонус, а например казино офертата за начален играч, ето я и нея. Отивате на оферти, след това стигате до оферта "Нов играч". Ето ги и условията по казино бонуса, началния казино бонус. Тук се изисква обаче минимум депозит от 20 лева и ще получите 50 безплатни завъртания за игра на участващи ротативки.
Отново важи съветът ми при първия депозит. Направете го с дебитна или кредитна карта или банков трансфер, за да може да вземете бонуса. След като получите 50-те безплатни игри, в сайта на организатора ще видите посочените конкретни игри, на които може да разиграете получените 50 безплатни игри. И последният трети бонус е в раздел покер. Той е в размер и е в пакет на 365 евро под формата на приветстващ пакет. Ето го пакет за добре дошли. Натискате върху неговите условия, за да ги видите. Първите 5 евро от бонуса ще ги получите веднага, след като създадете сметката си и прякор, с който да станете все пак част от покер платформата. А останалите 360 евро ще се усвояват на части по 250 евро, докато трупате статус точки. По времето на този бонус има специални ежедневни мисии, които ви носят награди и билети за турнири. Подробности за мисиите може да намерите в секции мисии на покер софтуера от Bet365. Това са накратко всичките бонуси начални при отваряне на нова сметка в Bet365. Успех! Здравейте! Ето как можете да вземете вашия първоначален бонус при първа регистрация в букмейкера Bet365. Като за начало ви съветвам да посетите сайта Bookmaker рейтинги. В нашето меню вляво отивате на секция бонус и след това избирате начален бонус. Оттам ще видите всички начални бонуси на букмейкерите. Стигнете до избрания бонус в случая на Bet365 и натиснете зеления бутон "Получи бонус код". Оттам се прехвърляте към офертата на Bet365 в нашия сайт Bookmaker рейтинги. Букито предлага 3 начални бонуса, а именно за спорт в размер на 100% до 100 лева, за казино под формата на 50 безплатни завъртания и пакет от 365 евро за секция покер. А сега да атакуваме бонусите. Натискате зеления бутон и бонус и ви прехвърля веднага към платформата на Bet365. Трябва да дадете вход в сайта, за да вземете начален бонус. Разбира се, че трябва да имате и регистрация. Трябва да минете през процеса на регистрация или, друго казано, по отваряне на нова сметка. Как става това? Вече ви дадох съвети в друго наше видео в YouTube канала на Bookmaker рейтинги. Но тук аз ще мина набързо през всички полета, за да видите какво се попълва. Име, фамилия, данни от вашите документи, след това данни за контакт, постоянен адрес, след това избирате потребителско име и парола, стигате и до полето бонус код, където ви съветвам да използвате нашия бонус код BRATINGS. След това маркирате квадратчета, че имате навършени 18 години и така нататък и сте готови. С нашия партньорски код BRATINGS ви уточнявам, че така по този начин ставате част от голямото семейство на Bookmaker рейтинги. Но той по никакъв начин не променя нито стойността на началния бонус, нито на последващите бонуси, които ще вземете от Bet365. Това е право запазено единствено на букмейкера. Когато имате готова регистрация, при която сте използвали нашия партньорски код BRATINGS, трябва да извършите и първи депозит, за да може да вземете вашия първоначален бонус. Вече ви казах, бонус за спорт, казино или за покер. Ето ги и методите за депозит, с които може да вземете вашият първи бонус, който ви се полага като нов играч. Съветвам ви да използвате за първия си депозит с кредитна или дебитна карта или с банков трансфер, ако искате да вземете началния бонус. Това важи и за бонуса и за спорт, и за казино, и за покер. С останалите методи няма да може да вземете началния бонус. След като сте направили вашия първи депозит с един от двата метода, за които ви посъветвах да го сторите с кредитна дебитна карта или с банков трансфер, вече отговаряте на условията за първоначален бонус. А сега ще ви запозная накратко и с офертите за първоначални бонуси. Ето ги и тях. Оферта нова сметка в спортната секция. Бонус спорт 100% до 100 лева. Минималният депозит е 10 лева, като тук максималната сума е 100 лева. Така че дори да депозирате повече от 100 лева, например 150 или 200, ще получите максималните 100 лева. След първоначалния депозит трябва да направите квалифициращи залози на стойност вашият първоначален депозит.
Изчакайте тези залози да се уредят, като единственото нещо при тези залози е да бъдат с минимален коефициент 1,20 или по-голям. След кратко време и след уреждането на тези залози, вече ще имате парите от бонуса в вашия акаунт. Просто при залог, при следващ момент, изберете опцията "Използвай бонус за залози". Важно! Имайте предвид, че може да не изискате офертата за спортен бонус, например, още в началото при регистрацията, но имате краен срок да го направите до 30 дни след регистрацията от отваряне на вашата сметка. Ако изберете казино секцията и първоначалния бонус казино, отивате тук, ето я и тази оферта за нов играч. Тук се изисква минимален депозит от 20 лева и получавате 50 безплатни завъртания в казино секцията. Съветът ми отново тук е същият. При първия депозит, ако изберете казино бонуса, отново депозирайте с кредитна дебитна карта или с банков трансфер, за да може да вземете тези 50 безплатни завъртания. В сайта на организатора именно тук са посочени точно кои конкретни игри важат при разиграване на бонуса. Бонусът в секция покер е в пакет на стойност 365 евро. Ето го и него, стигате до него след само няколко клика. Пакет за добре дошли на стойност 365 евро. Първите 5 евро от бонуса ще ги получите веднага след като създадете вашата сметка и след като създадете прякор в покер платформата Bet365. Останалите 360 евро ще се усвояват на части по 250 евро, докато трупате статус точки. По време на този бонус има и специални ежедневни мисии, които ви носят награди и билети за турнири. Подробности за тези мисии и за другите допълнителни игри в покер платформата може да намерите в покер софтуера на Bet365. Това са абсолютно всички 3 бонуса начални, които може да вземете при ваше отваряне на първоначална сметка и при първоначален депозит. До нови срещи!